Чувствате ли се готови? Още ли може да си тръгнем? Една минута За София! За София! За София! Но, давай! Можеш? Бавно, бавно. Техните падат на поразия. Има и задасе едно, ага. Можеш го! Назад главата. Играйте до първата хапка. Още малко. Чакай, да не ти бърза. Айде, можеш! Не! Ти има по-голяма глава, това е. Фокус, фокусирай се. Да. Нати, фокусирай се. Слушай още една, докато се опитваш. Намръщи се още повече. Някой ти е изял закуската. Фак. 3, 2, 1 и таймерът приключи. Виждате, че сме сменили и топчетата вътре в гачапон машината и са жълти, а не са сини. Чакай малко, когато станат трудни игрите, ще станете червени топчетата или... Кики, моля те, не спойвай толкова напред. Останете до края на това видео, за да разберете какъв цвят ще бъдат гачапон топчетата за трудните игри. Кики, избери са трудните и да, Кики! Топчетата са червени. Благодаря ви, че останахте до тази част на видеото, за да разберете какъв цвят ще бъдат топчетата. Красиви хора, подгответе се. Защото ние друго не можем. 3, 2, 1, давайте! Нади успя да направи ботафлип. На номер 2! Защо? Защо бях перфектен преди малко? Това са 3 точки, с което момичетата успяват да вземат точка без нито едно хиксче върху борда, момчета. Направихте сега. Беше нагласено. Това беше нагласено. Играта е изкупа. Кой е най-лошият коментар, който си чела за себе си, но е истина? Аз нямам много хейт, мога да се похваля с това. Смени си Полилея, много стар изглежда. Това е истина. Доста стар Полилея, но трябва да се смена Полилея. Взех си шофьорският изпит от първия път. Имам 2 сестри. Чупил съм си ръката. Кое е лъжата? Има сестра, не знам дали са две. Той има няколко сиблингс човек. Аз не знам фемилито. Той има прекалено много хора в фемилито си. Е шофьорския, не знам. Не знам. Имате ли точен отговор, който да дадете? Скоро ми се подозрително да това са шофьорски изпит. Кажете, когато сте сигурни, кажете коя смятате, че е лъжата. Лъжата е шофьорския изпит. Значи шофьорски изпит и за колата, и за мотора ги взех от първия път. Не съм си чупил нищо никога. Бях обещал на него стрим много пъти, че ще започна да стримвам и аз. Толкова много пъти съм го обещавал това и просто не мога да къмитна. Това е много трудно. И хората те подценяват, не теб, но хората подценяват стрим. И го казвам, че ще го направим. И Кики постоянно Пак лъже. излъга. И отново излъга. И ще опиташ скоро пак, нали? Защото скоро може да направи един стрим. Давай да бутнеш торта, за да сме сигурни, че има. Кики е близо! Тони е близо! Трябва да я бутнеш и да покажеш, че си изяла. Бърли се! Мисля,